Пулс индуктивен метал детектор Вандал Пулс 1. Включили сме апарата. Чувствителността е на максимум, а прага сме го докарали до леко пукане, даже малко по-ниско. Целта на теста е да демонстрираме как реагира самият апарат на цветни метали и на по-малки предмети, като теста се извършва в домашни условия, което принципно не е много коректно, защото се губи част от чувствителността, съответно дълбочината на детектора. За тестчето сме приготвили, ще използваме монета от 1 стотинка, 50 стотинки, от левче, пръстен златен. Бобинката ни е с диаметър 18 см. Ето 1 стотинка. Виждате как реагира. Дълбочината е около 10 на 12 см за 1 стотинка. $50 стотинки. Може би около 15 см. Да подчертая, че теста се извършва в домашни условия. Диаметъра на бобинката е 18 см. Монета от левче. Може би около 20 см. Пръстен златен. Ето. Горе-долу около 15 см е детекцията на пръстена златен. Тук имаме още едно пръстенче, което също е злато. Ето. Виждате как работи апарата. Дори в домашни условия. Ето го. Изключваме апарата. И това е.